И в програмата сме включили да представя и аз нашата съвместна книга с Славян Явдякиев, която писахме преди няколко години онлайн, понеже той е от Варна. Но интересното беше, че издателството тръгна по много странен начин. Издадох първата си книга, която беше стихосбирка. Когато си взех книжките, видях ето тези ангелски крила в небето. Заснех ги с телефона и реших, че това просто трябва да отиде на корицата на тази книга, която избраните, и съм сигурна, че Господ ни води винаги напред с тези ангелски крила. Защото хората, които идват при нас, са избрани от Бога. Всички те са с дарби, някои с няколко, даже. И хората, които наистина са избрани от Бог, те са хората, които водят другите към просветление и към осъзнаване. И аз много се радвам, че имам тази възможност да намирам такива хора и таланти и да ги привличам, защото наистина ги привличам. Та така, не знам дали да ви прочета малка част от избраните. Искам още нещо да кажа, че тази книга, аз много от частите в нея съм ги сънувала. Сънувах и после с него ги обсъждахме и ги описвахме в книгата. Та за това ще ви прочета една част за сънищата от нея. Сънищата, това са прозорците ни към небето и към Бог. Истинността им не е приемлива в човешката реалност и нямат правото да бъдат достоверни. Но техните светове, както изкривен наш свят, се вписват в съзнанието на подобие на библейска змия. Изкушават ни, създават ни илюзия за истинност, правят пътища към свят, който паралелно съществува с нашия. Божидар спеше и в съня си се разхождаше през полето. Слънцето нежно се спускаше и галяше зеленината наоколо. Внезапно един от слънчевите лъчи се превърна в женска ръка, която се плъзгаше по тревата. Очите му оформиха светлината образ на жена. Тя вървеше обърната с гръб. От косата й се излучи катринна панделка и падна в тревата. Той тръгна към нея. Опита се да я хване, но тя изчезна. Само панделката остана, полегнала примамливо върху зелените стръкове. Той я взе и я помириса. Любимия ми аромат на роза. Браво, викате. Дори в съня си усещаше особена необходимост да види тази жена. Усещаше я специална. Дори ми се струваше, че я познава. Толкова дълго я беше мечтал. Дали съществува, дали ще я зърне някога. Искам да я видя наистина. Прошепна полугласно той и продължи да върви през полето сам. Сънищата, разбира се, са само проекция на това, което вълнува душата или за което тя не си признава. Но този сън преследваше Божидар. Не му беше лошо, когато се появяваше изневиделица пред очите му. Не го навеждаше на лоши мисли, а обратното. Караше го да мечтае. В съня си той се сбъдваше и беше щастлив. В съня си той тичаше за догони образа на тази нереална жена. В живота си ходеше бавно и беше премерен в емоциите. В съня нищо не стягаше гърдите му и те се повдигаха и спускаха, изпълнени с въздух и адреналин. В делника на Божидар нещата не стояха така. Дали сърцето му беше готово да обича? Щеше ли да има сили за това? Сънищата позволяват волности, които животът е ограничил, но душата копнее за тях. Затова Божидар обичаше появата на този сън. Оставям за вас, ако желаете да прочетете нещо повече от книгата. Има от нея бройки и ще трябва да представя още един от нашите поети, на който издадохме миналата година книга. Омръзна ми да се разделям с теб. Това е Иван Иванов. Заповядай. Аз ще имаме и дуети с него, така че може след малко да прочетем по един дует. Здравейте на всички. Няма да досаждам дълго с капаната си поезия, ще ви прочета едно-две и готово. Готови ли сте? Остави ме мене, аз съм нещо тъжно. Отдавна съм забравил любовта. И ти с нищо днес не си ми длъжна. Живота го превърна в самота. Забравих всичко и забравих тебе.